Добър ден! Вие станахте собственик на електрически котел от марката Technics. В това видео ще ви разкажем за настройките на циркулационната помпа, по-специално за трите й режима на работа. Котелът е оборудван с енергийно ефективна помпа с променлива честота от европейски марки като Willow или DAB. Преди да свалите предния панел на котела, подчертаваме необходимостта от изключване на захранването на котела, поради съображения за безопасност. За да получите достъп до помпата и да направите допълнителни настройки, е необходимо да свалите предния панел на котела. Също така подчертаваме, че преди свалянето на панела е необходимо да изключите захранването на котела, което се намира на електрическия панел. Котелът трябва да има отделен прекъсвач, който трябва да бъде превключен в изключено положение. Предупреждаваме, че котелът е енергийно интензивно устройство с повишена опасност, поради което всички последващи действия трябва да се извършват с използване на защитни мерки срещу електрически удар. За да свалите предния панел, откопчете 4 клипса, 2 в горната и 2 в долната част. След това лесно можете да свалите предния капак. Моля, обърнете внимание на важността да избягвате откачването на кабелите. За да направите това, е необходимо да откачите контролния дисплей и заземяващия кабел, които са прикрепени към предния панел. След като завършите тези стъпки, можете да включите захранването на котела и да започнете настройката на помпата. Предупреждение: всичко вътре в котела е под напрежение. Освен превключвателите на режимите на помпата, не докосвайте нищо друго, за да избегнете наранявания от електрически удар. Превключването между режимите на работа на помпата се извършва с помощта на контролния бутон. Режим на пропорционално налягане. Този режим е силно препоръчителен за използване в двутръбни системи, които включват радиатори за отопление. Режим на постоянно налягане. Този режим се препоръчва за отоплителни системи с подово отопление или еднотръбни системи за отопление с радиатори. Режим на постоянна крива. Препоръчва се за системи с фиксирани разходи, например индиректен бойлер за топла вода. След настройката на режима на помпата, монтирайте предния панел на котела. Преди да направите това, не забравяйте да изключите захранването на котела.